Здравейте хора, аз съм Гарвана и днес ще разгледаме едни от най-страшните и опасните нива в The Backrooms. Приятно гледане! Започваме с едно от най-известните нива в The Backrooms, а именно бягай за живота си. Оценено с клас 5, нивото представлява 20 км в коридор, като вие започвате в средата, което значи, че имате 10 км във всяка посока. Нивото ви дава леко предимство, докато изберете на къде да тръгнете, но все пак изберете бързо, защото всякакви създания ще се появяват зад вас и ще ви гонят с максимална скорост. Но добрата новина е, че ако веднъж стигнете до края и минете през вратата, ще ви изпрати до някое по-безопасно ниво, което вероятно ще бъде оценено с клас 1 или клас 2, за да можете да си починете. Ниво минус 319. Нивото започва в наистина стара къща, в която винаги е много студено и всичко е покрито с прах. Около 8 градуса. Интересен факт за нивото е, че на масата в кухнята можете да намерите издълбани надписи от хората, които са били в нивото преди вас. Там има описани някои зловещи неща, като че остаряваш с една година на всеки 5 минути. Като това е причината всичко да е покрито с прах. Хората, които са умирали там, доста бързо се превръщат в прах. Също е важно да спомена, че всички изходи, които са намерени до момента, са запечатани и няма данни за хора, които са се измъкнали оттам изобщо. Ниво 389. Нивото е с клас въпросително, понеже още не е разгадано цялото. Нивото се стои в случайни стаи, които често нямат никакъв смисъл, сякаш са случайно генерирани. В нивото има създание, наречено майсторът на игрите, който контролира игрите, които се появяват на нивото. Например, понякога има лаптопи, на които е пусната Call of Duty, но ако ви застрелят в играта, патроните излизат от екрана и има голям шанс да ви оцелят. Начинът да победите нивото е да победите някой от игрите, или да хванете майстора на игрите в измама, понеже обича да мами. Не знам как ще се случи това при положение, че вероятно няма да знаете правилата на играта, но късмет. Ниво 74, което е класифицирано като опасно за ума ви. Нивото е описано като театрална зала с червена завеса на сцената. В публиката има хуманоиди с бели маски, които пляскат и се смеят, въпреки че нищо не се случва на сцената. След време нивото ще започне да ви пристрастява към тези звуци от публиката и когато след 20 минута публиката изчезне, ще започнете да губите ума си. Зад завесата ще започне да се чуват тихи звуци, все някой мърда там и ще започнете да се чувствате, все някой ви наблюдава. Почти е гарантирано, че ще изгубите разсъдъка си, освен ако нямате бадема вълда, която ще ви предпази от това. В 40-та минута стените ще започнат да се приближават бавно към вас и ще чувате звуците от публиката по-рано, но много по-силно. Ще виждате същества в края на полезението си, които ще изчезват за по-малко от секунда. Начинът да се измъкнете е да намерите тайната врата някъде зад сцената, но не се знае какво ще видите, когато отидете там. Ниво 0. Началото на задните стаи. Най-известното ниво и за много хора най-страшно такова. Предполагам, че всички сте запознати как изглежда ниво 0, мокър килим, жълти тапети и халюцинации. Но сега ще разгледаме защо е едно от най-страшните нива. Представете си, че сте нормален човек, който не знае нищо за задните стаи и изведнъж падате през земята под вас и се озовавате на това място. Не знаете къде се, опитвате се да си отговорите смислено на въпроса какво изобщо се случи. После се заслушвате в звуците. Освен лампите, които издават този странен звук, чувате стъпки. Мястото прилича на някакъв странен празен склад, така че може би ще си помислите, че е работник, който може да ви помогне. Вече 10 минути се опитвате да проследите стъпките, но няма никой. Започвате да се питате, тази стена ми изглежда позната, този ъгъл съм го виждал. И може би е така. Ниво 0 е известно с това, че е на практика безкрайно, то е лабиринт. Тогава чувате писък. Не е човешки, не е животински, може би нещо по средата. Опитвате се да избягате, но рано или късно това нещо се оказва пред вас. Бягате възможно най-бързо, но каквото и да направите, още го чувате зад вас. После отваряте случайна врата и се озовавате в напълно друго място. Не знам какво вие бихте направили в тази ситуация, но аз просто ще поводея. Точно за това ниво 0 е най-страшното ниво в The Backrooms. Още не се разбрал какво се случва и вече се случват твърде много неща. Сега нека продължим със следващите нива, понеже отделихме страшно много време на ниво 0. Аз искам да ви разкажа за моето любимо ниво, което беше изтрито преди около 3 години. Мисля, че беше на място на ниво 7, таласофобия, и представляваше гора покрита с кръв. Имаше кукли, висящи от клоните на дърветата, с извадени очи и такива гадни неща. Някъде в гората е имало бункер, който е продължавал под цялата гора, който също е бил безкрайен естествено, и оттам се е излизало от нивото. Доколкото помня, най-често срещаните същества на нивото бяха молците и смайлерите.
Но наистина не мога да намеря никаква информация за това ниво в момента. Ако някой успее да намери, да пише в коментарите. Ниво 41. Черното езеро. То е класифицирано с клас Е, което нямам идея какво значи, но има малък брой създания на нивото. Въпреки това, самото ниво се опитва да ви убие. Нивото представлява един док, като мостче от изгнили дъски. И това е цялото място, на което можете да стоите. Другата част от нивото е просто черно езеро. Освен, че всичко е черно-бяло, водата в езерото през цялото време е около 95 градуса по Целзий. Има някои малки островчета навътре в езерото, обаче там пясъка е като въглища и пак е много горещ, така че не можете да стъпите там, дори да успеете да стигнете. За да излезете от нивото, трябва да откриете нещо, което не се връзва с останалата част от нивото. А шансът то да е при вас на това малко мостче, мисля, че е минимален. Има данни за хора, които са оцелявали на това ниво преди 50 години, обаче в момента не са открити. Никъде не се споменава нищо за храна и вода, така че предполагаме, че няма. И това ще е от нивата за днес, а за вас имам една специална задача. В следващото видео ние ще направим Backrooms Level, така че давайте идеите си в коментарите или в community поста, който ще кача. Също така ще пусна Instagram story, така че можете и там да коментирате. Кажете ми какъв левел искате да направим, примерно може да е безопасен, опасен, мистериозен, нещо такова. Съжалявам, че не качах целия октомври, но бях заед с ангажименти свързани с книгата ми, която можете да си поръчате между другото от Инстаграма на екраните ви. А там между другото има история ниво 0, така че можете да разберете как се чувства човек в ниво 0 и да прочетете дори 38 страшни истории. И сега, понеже не остана една минута от клипа, ще ви прочета писмото от ниво минус 319, за което говорихме по-рано. Ако не си спомняте, това е нивото с прахта и пепелта, което остаряваш една година за 5 минути, така че да го прочетем. Това място ти кара да остаряваш с една година на всеки 5 минути, за всяка го. Опитвам се да намеря изход вече 6 часа. Гледах как сестра ми умира преди 30 минути, а сега вече се е разпаднала на прах и пепел. И аз не съм далеч от нея, но съм изтощен. Сега разбирам защо дядо ми винаги беше уморен. Просто времето тук не прощава. Знам, че ще умра тук. Примирих се с това. Прекалено съм изтощен, за да продължа. Пиша това, за да ви моля да намерите изход. Когато се измъкнете, кажете на другите никога да не идват на ниво минус 319. Ако някой все пак попадне тук, кажете му да намери изход възможно най-бързо. Благодаря за тези, които са стигнали до края и ще се видим следващия път. Предполагам, че ще правим ниво в задните стаи. Чао!